Чао, чао. Не. Не сега. Бягайте бързо! Те са го запалили. Чакайте, като ги слушам, отлепят в момента. Какво става сега? Отлепят от матикса, да го бяха залепили. Да! Да! Готови! На старта! Едно! Ти, майко! Три! Беги! Бегай! Пет! Бягайте! 7! 8! Точно! Нашата стадион хубава! Абсолютно! Това е! Абе, хващите на дяволщина, бе! Иха! Какво става? Мисля, че в правец в града по-слабо се представят от нас. Те в хотел, това от нас тук, ама тук. Иха! Това ли беше? Не, чакайте. Това танчето ли беше? Ама изчакай малко. Племи, това танчето ли беше или другата? Добре. Ама Боби още... Аз имам пак! Пак! Мау! Мау! Мама е само, че още Погледни нещо какъв ефект се получава тук. Не свети! Свети! Бягай бързо! Само да не дойдат да ни арестуват.